властите. Пред мен е полицай, транспортна полиция в ЖП гарата. Днеска коя дата сме? Как? 18 между 4:30 5 без нещо сутринта. Пред очите ми, как? 19 ли сме? 19 вика, че сме. Няма как да проверя в телефона, защото ще спра клипа. Ма събуди, защото аз таман чаках влака да пътувам. Събуди ма и пред очите ми го смаза с крака него, този човек. Ела тук и тебе да те снимаме, Антони. Ела тук ме, който е страх, Путко. Ама нема страх. И този човек губи. Вижте ги, тук дето ги рита с крака пред мен, с такива шутови. Тайса не може да рита така. Трябваше да се опита мен да му удари. Мен да ме рита. Смачкане човека, бе, брачи. Извиках полиция, искам телефон да дават, ама никой не дава телефона. Да викам полиция. Защото тия българите не обичат да се замесват. Значи пак казвам, ако ни вземат мерки и ако се опитват да прикрият случая, този запис ще го изпратя където трябва. Защото знам, че ви българите обичате да прикривате нещата, че сте корумпирани. Аз няма да оставя нещата така. Обещавам.